Здравей, всички добре, ако се има съпредно. Това е моето приятел Let's Play Minecraft. Да. И още такъв урод. Си, ако иска някакви да пише лично съобщение. Да, да се намаля малко сауна. Не обичам да е много силен. Ще потуша малко дърво. Мисля, как ще ми да е в подножието на планината. Да, ще игра на нормал. Съжалявам, тук че лагна малко. Просто защото сега се чуди да снимам ли на миса. Текстър пак или на Faithful, обаче не съм свикнал с мисата и реших с Faithful. Смисъл, че различни са айтемите и много не ми кеф и затова. Сега един workbench и ще избия малко овце за вълна за глузо и ще да си направя къщата. Мисля и мината да си направя следващия епизод, не знам. О, what the fuck, бе? Къде си се качил ти, ма? А тук? Къде, бе, се беше качил? Ако пращам? Има ли някой коч? Няма. Помисля, че се прави нещо. Оп, стомини, данос не ми трябва. Това лучук запазяеш си, но къде не ми е, кой чар, кой ще си направя? Винаги правя така. Сега един меч и кирка, естествено. Кирката, меча е сега красва. Опа. Ето, крадвам крафтинг тейбъла. Вече само една вълна ще ми трябва. И ти си моята жертва. Понтът какво си направи ножица, обсолявам че огнем тук. Кога си направи ножица, ще започна да ги размножавам. Да правя GGB, разбирате ли? Мисля, е там си направя къща. Не знам, радвам. Тук видях малко пред малко. О, там и там. И навсякъде ко. Да, е тук. Да, ще кажа, че той е някакъв нучуп и дърца с меча, ама няма с кой друго и с меча. Да, надълбавам малко навътре. Ще да още и за още малко лут. Защото обичам да си имам лут в запас. Бързам с къщата, защото ще ходя да събирам лут. Ще събирам доста време, бък да си направя се превера да си имам къща и легло и да си легна спокойно или да си направя мината. И между другото ще го направя три копчета високо. Повече ме радва така. Да, и вече съм дигнал първи левел. Да, мадафак, какво правиш ти, бе? Бяха тук, швън дърт, швън... гравал си, тя орка си. Без такива работи. Винаги при тия работи, бе. И гати зещи си, дубки. Ето на ня... стига, бе, човек. Чакъл.
Стигай. Много гравел, но нещо. И да, и сега крафтвам на брада и океанда с кадървета. Да запълни и тук и... И да запълни и тук. Естествено. Остай крафтите е лопа, тук може да го преместя, не знам. Така, ето е нашата бръвичка. Ето ми да се обараме дървета. Това може да не е интересно, може и да ползирам. Пак, не знам, май не. Или да, това е ползирам тук така и като събера силно към 60 лут, се връщам отново. Така, тук съм. Се прибирам към къщи и срози да се стъмва. Ето е къщата. Само че... Ами, ще направя едно чарко. Няма да умра без. Как ще събера доста лъдно, събрах само 37. Така, да си направим вратата, ея. Тук едно ще ползвам, докато направя тази стена и сега пауза. Така, готов съм и си няма кара на кирка, както виждате. У нас си изхъби точно след като ползирах и да си направя на легло и да си на чарко да се отърваме за 4 точа. Моята така мината. Охо, имам компания наистина, но ще ме посрещнат с... Но да решвам посрещнат тия вънка. Но... Дубки. Но всякъде дубки... Той е... Грава ме дразни. Дразни ме. Но той е на всякъде. Давай, сам си се легло от улян да спа. И... Опакъс. Лягай, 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 оф. Сега би трябва да му... Къде отиде, бе? Лягни си, лягни си, моля, моля. Не, естествено. Крипера, видя ли ма? Крипера, да не си отива. О, what the fuck? Арите... не мога си още. Наистина. Коко? Няма коко. Не си легнем. Така, така. Не ме радва това. Нека го направим така. О, не трябва това, ако само така. И тук. И така. А следващите епизоди къща ще направим по-голямо. Мина ще има нататък. И да, това е кратното епизод. Мерси, че гледахте и да ви е харесало.